Първо имахме НП среща на лидерите и с господин Тимерманс видяхме, знаете, че той е шпицен кандидат на социалистите, но в същото време и голям приятел на България. Благодарихме за добрия доклад, споделихме впечатленията, които има, насърчиме да продължиме и със следващите три точки и го информирах за това тълкователно решение по гражданската конфискация и мерките, които за да не се дигне вълната преди да сме свършили работа. Вчера, знаете, в правната комисия мина. Въпреки решението на Конституционния съд има тълкователно решение за гражданската конфискация от ВКС, мисля. Така че най-скоро време ще направим една поправка, в която ще има едно изречение, образно казано, в което се казва, че гражданската конфискация или компи, това, което е придобито по престъпен начин, ще конфискува, а наказателното преследване си върви по другото направление. Голяма подкрепа от негова страна, абсолютно това го удовлетворява. Цанчев ми превеждаше, така че ако нещо греша, поправи ме. И действително, включително и за Шенген, направеното от България, особено борбата за контрабандата. Това са впечатляващи резултати, които той не само и публично го е казал, но му поразказах още малко за арестите и оръжията. Много беха впечатлени такова количество оръжие. Просто към него прояви интерес. Разказах му за това, което сме направили и правиме в агенцията за чужденците. Друго, какво по наркотиците, което сме задържали, го интересуваше много, защото сме водещи в Европа в залавянето на подобни синтетики. Така че в просто един много дружески, приятелски и бих казал професионален от негова страна. Той беше с неговия си екип, наблюдават всичко, беха информирани за петък това решение внезапно, което са взели колегите в София, но са абсолютно уверени, че много бързо, въпреки че само за тези няколко дни държавата загубила да не конфискува 19 милиона, но няма да коментирам това, за да не влеземе в някакви пререкания. По най-бързия начин това ще го променим в парламента, за да няма никакво тълкование и да може да се конфискува всичко, което е придобито по престъпен начин. Моля? Само похвали. 20 арестувани, разбити канали, само похвали. Похвали за тази история с паспорта. За българските служби и за това, че сме ги разкрили, сами арестували и преустановили. И аз в понеделник мисля, че имах среща с европейските посланици, на всеки един раздадохме брошура точно как и какво сме направили. А отделно, след като разпоредих 10 години назад с партньорските служби, име по име ги проверява дали някъде в Европа или в света няма човек с някакво престъпление да извърши след това. Към този момент няма. Така че, както в Германия задържаха шефката на миграцията и обявиха в корупция, така и ние в България ги задържахме и това се толерира и получаваме поздравления. Включително и разговарях няколко дни по телефона и с канцлера Меркел на тази тема, за да я обясня и на нея. Така че само похвали. Господин Борисов, сигурно то не е на комисията точно темата, тъй като те са изказали, но все пак се прокрадва идея хипотезата Шенген да отпадне частично. Нас не устройва ли ни? Все пак е нещо. Шенген по земя, вие вече прекрасно знаете, живейки в Белгия, че няма. Насякъде вече има граници. Така че по море ние няма как да стигнем до Европа, защото Черно море е затворено. Извинявайте, че така се шегувам, ама тази тема ми втръсна вече. А по въздух нашите граници са доказани и летища, че са шенгенски. А за сухопътната граница, страха на някои европейски държави, че при друго правителство, което не се справя с миграционната вълна, така както, примерно, нашите съседи, минавайки през шенгенска България, Гърция, Румъния, Унгария, стигат до тук без да има къде да ги спрат.
Затова егоистично, но за техните общества, достатъчно мотивирано да им отговорят, върши работа. Днес все пак Брексит измести много важни въпроси, но все пак си е доминираща тема. И госпожа Тереза Мей ще или не ще остана в историята с едно изключително усилие да обърне всички възможни камъни, да знае поне, че тя е свършила нещо. Но факт е, че вие днес ще се готвите и за Брексит без сделка. Ако ми върнете, това сигурно имате архиви, защото като знам господари на архиви, на ефира и други ваши предавания, като имат телевизиите, какви, особено за нова година, колажи правите, предполагам ги имате. И тук усмивката ще ми изчезне, защото аз винаги съм казал, че Брекзит в този му вид и така както. Дори в неделя бях, ако си спомняте, на извънредния съвет песимист. Аз ще пледирам отново единствено за уникалност в договора за английските служби и европейските служби. Това е, което е важно за всички нас, особено и днес имахме минута мълчание за загиналите в Страсбург, за тези терористични актове, за тези престъпления чудовищни, които се вършат. Именно така отговорих сега, като ме питаха защо не подкрепихме в Маракеш акта за миграцията. Така им отговорих. Кой ви пита? Всичките. Всичките ме питаха. Защото не очаквам. Моля? Еми те един ден стават и трето поколение. Може ли един... И ние страха на българите не е от сега, ако дойде някой да работи за месец, два или пет. Страха идва в последствие. И това е и проблема. И им казах, в момента ние би трябвало да нямаме инстинкт да говорим по тази тема. Защото европейските граждани работили са цяла година, за да има такава производителност на труда и такъв брутен вътрешен продукт в тези страни. Това означава огромни усилия на тези хора, на тези граждани, които създават този продукт. И сега в най-светлите ни празници излезе с семействата си, направили си красиви базари, да се радват, да са щастливи и да знае някой за автомата да ги очисти. И ние да говориме как да се грижиме за всичките тези хора. Просто е нелепо в този момент и това им отговорих. Може ли един национален въпрос? Днес президента Радев направи предложение и коментари за предизборния закон, включително и видеонаблюдение. Имате ли коментар? Не съм бил, аз съм в Брюксел, така че не съм чул. Един въпрос за Брексит още. Какви са очакванията за бекстоп, така наречения? Резервното решение или предпазната мрежа за Ирландия, тъй като около това се върти всичко? Не бих искал да го говоря, защото усещам, че колегите вече и на всички някакси почва да ни омръзва. Изглеждаме за европейските граждани отстрани дори неорганизирани. Не забравяйте, само преди седмица прелетяхме цяла Европа, 28 лидери. Извънреден съвет прави. Подписахме го с британското правителство. С компромис, с всичко. И днеска пак ми задавате същия въпрос, като при една неделя. Що бихме път миналата неделя? Що? Просто изумен съм от тези хора. И това и казах и на ЕНП. Миналата неделя концентрирахме вниманието на цяла Европа, дойдохме, взехме решение, подписахме, съгласихме се. Тая тема трябва да почне, приключи. Ще пледирам само за уникалност в отношенията с английските служби, защото за мен те са от най-добрите в света и са ни нужни именно в тази битка с контрабандата, тероризма, пролиферацията и всичко остана. Иначе, какво да ви кажа? Ако имаше човек да е наясно кой какво иска днес, друг въпрос? Утре? По темите утре, утре може би. Еми, то това е нормално, за да е утре. Ма ще си остане Тереза Мей в историята. Колкото и да дали ще обичат или не, после ще разберем, ама... То по един и друг начин всеки остава в историята. Въпросът е как ще запомни историята. Да. Благодаря. Благодарим и ние.